Това са семена тези са от ливански кедър. Ако не знам дали се вижда на видеото, всъщност как има един като филм отгоре, това е от смолата, която те пускат. Това са семена от атлантически кедър. Вече се опитах да стартирам семена от ливанският кедър, обаче повечето му хлясаха, за съжаление, защото се оказа, че те имат малко по-различни нужди по време на стратификация. Те са много мазни и също така много насмолени, и това създава предпоставка за развитие на гъбички, понеже периодът на влажна стратификация е доста дълъг. Затова сега имам малко по-различен подход. Първо съм ги стерилизирала с кислородна вода в много малко процентно съдържание, и сега ще ги сложа в ето тези турбички, в които има мъх, който е точно подходящ за предпазване от гъбички. Няма да му казвам името, защото ми е много трудно да го произнасям, но ето как изглежда. И мъхът е изцеден от водата, която е поел, от водата, с която го бях напоила. Просто хващам и изцеждам, докато не капна от него повече. И сега ще ги сложа първо, може би тези, само че ви трябва цедка. Цедката, и за да хванем всичките семенца, ще направим ето така. Този път не го предвидих. Да ги изцедим от водата. Не искам да ги пипам особено, защото искам да им предавам бактерии. Но така, внимателно. Ще ги сложа при мъхът. Просто ги изсипвам вътре. Това са семената от атлантическият кедър. Ето ги. И ги разтърскам хубаво в мъхът. След което затварям добре турбичката. И сме готови. Турбичката се слага в хладилника. И сега трябва да направя следващото с семената от ливанския кедър. Тях ще ги сложим в другата турбичка, за да мога да ги разпознавам. Ако поклонят, надявам се. Ще ги размеся хубаво. Вижте мъхът как от студеното навънка се изпоти. И така, готови са за стратификация. И се надяваме, че този път резултатите ще бъдат по-добри от предния.